Идиот, мале, как ми бъде. Вижте му. Гледайте му. Ох, как ма фразгаше. Чай сега ще оправя впрета. Не впрета. Нали? Не мога да се оправя. Сега, Боянче, все идиот, айде за... Козелчо, идиотчо 2. Започваме да събираме дърво. Готова? Какво синя дърво, бе? Това е първият епизод на оцеляването ни. Minecraft Survival. Не знам как да го кръста. Мога ще правим къща. Няма село, не сме работили сидове. Ох, мале, какви бъгове. Бъгове. Тя се пак ще влезе. Пак ще влезе Козелчо. И не ми споменава истинското име, защото е против правилата. Върта се. Добре. Както виждате ли как ми бъде напътно. Ето та. Ела събирай. Аз съм за теб, айде събирай тези водни лилии. Аз ще събера и гъба. Аз тогава водните лилии. Виж, там има шугакен. Ще е много як. Първия ни клип. Разкани да говориш камерата така. Камерата ни... В смисъл, снимаме с програма, Боянче, а не с камера. Ако различаш двете неща. Знам! Може да живеем тук някъде. Искаш ли? Добре, това е готово. Тук има глина също, така може да я вземеш. И гъба. Да, ще направим мост към къщата ни с тези лилии. Айде, също да ми е блатото. Да. Тук до блат, защото тук ще има едно дърво, дето май с него можеше да се правят такива четворни гигантски. Абе, Козелчо, бе. Ти си козелка пък. Имам до сега 14-15 водни лилии. Така ще имаме също си гъбени супи, ако разбра. Знам, аз събирам гъба. Гъгъ. Да, добре. Абе, Козелчо. Виждаш ли някъде храна? Тук има едно прасе, и да го трепиш. Аз събирам гъба. О, много лошо, нямаме вълна, човек. Не съм чула. Ама ти... не. Как миналия ли скин имаше вълна? Кой скин? Бях това пса. Абе, ще убия пак да се. Тук имаме нещо като пещера. После, може би, там ще намерим кол. Кол въглено. Имам дърво, нали знаеш? Ти си бъл. Тук ли си? Тук да живеем. Нещо е тук. Ние сме блат. Смисъл да направим нещо по... бъгна ми омага. Може да направим нещо в платформа. Не, най-добре да не е точно в блатото, до блатото, тук до реката. Дава се. Живееш ли? Давай! Спасявай! Ще застрелям! Ще се застрелям, ще сбутам, ама нещо ще взе. Така, блокове. Чакай само да си... Чакай, ще оправя настройките, това ли беше? Чакай, не искам с кръгче да действа. Да, това е. Така ни става добре за клипа. Браво! Добре, събирай водни линии. Аз сега събирам храна. Ох, мале, не съм свикнал без кръгче. Но, все так! Оле, мале, аз забравих да пускам зомбите с този магазин. Аз започвам така да правя къщата. Никакви пчели не забравя.
хората да гледат. Кой не обича? Не признава истината. Нещо е тука. От пръста мога да направя нещо... Къща дърв. О, да, някой казва, че дърва е най-полезното, защото... За какво си хабиш дървото? По-нататък мога да го направим по-така модерно, но... Сега се развиваме. Абонирайте се за нас, абонирайте се за нас. Не сме много добре. Видя ли как се бере гъба с лилия? Бере се гъба с лилия. Да, имаш една лилия. Водна. Да. И кое правиш? Слагаш я, местиш я когато трябва. О, бучето ми. О, гледай, майншафт. Има айрон. Минута, отивам да събера за опирката. Има пари от чудовище. Добре, в минута е възможно да има. Аз сега събирам гъба, не знам да нападим. Няма да нападнем, ние сме безумни в момента. Аз знам, че пък има чудовище. Трябва ми 3 Cobblestone. О, гледай тук в мината как тече блатната вода. Ой, яко. Трябва ми, ако намериш кол, веднага го принем много факли. О, не. О, имаш ли меч? Не. Сега ще направя 2. Ама... сега ще направя камън. Чай съм първо да изкопавам айрон. Ще правим печка. Изпечи меч. Печени айрон мечове не свършвам. Ще ги ядеш ли? Много гризач си. Мишка такава. Беше се кръщала на мишка, идиот. Си мишка, бе. Защо брат не си... Да, не си. Аз пък не забравих. Скоро също така забравих коя версия... Забравих да кажа коя версия играхме. Също така отивам да се направя разни неща. Бунчето ми, бе! Имаш ли храна? Ами да! Сега... Де да знам. Все тая, но просто трябва да намерим кол. Тук има някаква мина, и ни трябва кол. Аз мет. Животни. Овци. Животни ли? Браво е! Това нещо па не ми даде пържола. О, кошка мога. Кошка. Нахална овца. Овце е такова... Приятеля да не даде месо. Да, овци с месо. То това вече... Това е на компютър. На 8 и на 9. Нямам месо, ти имаш ли? Ами,